Представяме ти Color Splashers ледено студио. Използвай чиста вода и лед, за да направиш страхотни бижута. Леденото студио е изумително. Слагаш леда, затваряш и завърташ. Резултатът е уникален дизайн. В комплекта е включена и ледена химикалка за уникалните ти модели с лед. Създай бижута с уникален дизайн, с чиста вода и лед. Color Splashers.